Джако, топло е. Абе, още си чули от Джако. Абе, топло е, прес. Ой, дръмня, чашата полува, бе. Дай донеси една. Донеси тук ми е топло на въобитон. Не, бе, яки влезам да сложим. Ай, като ай! Ото! Ево го изследвам! Защо? Не се губи, бе. Не се губи. Абе, не се губи, не се губи. Да се сгрява. Трябваше ракия да вземам да става. Гаки се шетай, може няма да реплики без да Не, Ако и ти си обличи, прощите се да си. Най си се обличи. добър ден, драги гледачи на нашата телевизия. Еве денес... сбориш. Пак от това не слушам, после слуша на компютър. Така ли като? Аз искам да кажем дека ние наредната година палиме кръстом. Не се меше! Даре, дека ке. Сакам да кажем дека днеска тук ќе присуствуваме на фрлање на крстот, со кој што еве го еден и единствен наш надпреварувач. Победата е моя. Времето, само да ви покажем ушоки се фарла, значи Вови е базеното целиот со мраз. Ти го докажа прeko. Мора да покажем дека целиот со мраз, за да има снег. А одоколу има снег. Снег има одоколу. Моментално уште не се е фрлил, пошто му е грее месовата право да го стоплеме. А иначе аз преска падна у водата. Я патката и чорапа са доказ. Патката и чорапа са моето доказ. А тук имам и гледачи. Айде, не вачи, викайте. Але, пера! Ние сме пиварощи. Абе, сбрате ли пави за да обаците къде после? Има! Видите пави късно да обаците. Не и тръгия пари. Абе, десната нога